Холивудските филми и компютърните игри са превърнали някои динозаври в истински звезди. И докато всеки е чувал за тиранозавъра, плезиозавъра и велосираптора, има други представители на този вид, които са далеч по-любопитни и интересни. За най-невероятните от тях ще ви разкажем днес в нашата нова класация. Топ 10. Най-странни динозаври, за които не знаете. Здравейте! Аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG. И в тази класация ще се върнем стотици милиони години назад, за да ви покажем разнообразието в света на динозаврите. А тъй като тази класация е изцяло по ваше желание, не забравяйте да оставите един лайк. Ако искате да правим още такива готини класации и вие да разбирате за тях, абонирайте се като ударите чана. А също така, ако искате да подкрепите канала, може да си вземете нещо от нашия магазин в Sunday Habit. Линкът е долу в описанието. И сега... приятно гледане! Преди да започнем, кратко уточнение. Цветовете, които ще видите на някои от динозаврите в тази класация, всъщност на всичките, са въпрос на въображение от авторите, които са ги рисували, тъй като никой не знае точно какви цветове са имали динозаврите. Освен това, стараехме се информацията за всички динозаври да е максимално точна, но с годините тя може да се промени, ако се намерят още нови фосили, които да дадат по-съвременна информация. А ако искате да разберете още за динозаврите, има линкове към нашите източници долу в описанието. И сега да се мятаме към класацията. Номер 10. Сужозавър. Представете си смесица между гигантска пуйка, ему и питон. I know. Е, успяхте ли все пак? Може би изглежда горе-долу така. Пълното име на това страшилище е Сужозаурус мегатериодис и в превод значи гигантско ленивецоподобно влечуго от сужо. Този гигант е тежал близо тон и половина и е имал дължина от главата до опашката 6 метра. Той е живял по време на ранната креда, т.е. преди около 145 милиона години. Намерени са два горе-долу добре запазени скелета, от които знаем, че сужозавърът е имал пропорционално дълъг врат, окосмяване подобно на тънка перушина и прави остри ногти на горните крайници. Но въпреки, че изглежда доста заплашително, ако не сте направени от хлорофил и фибри, няма от какво да се притеснявате. Тоест, този гигант е бил напълно тревопасен. Явно наистина е вярно, че ако си ядеш плодовете и зеленчуците, порастваш. И е много вкусно. Номер 9. Линхеникус. Знаем, че Т-рекс е имал малки ръчички, които са били поводи за много вицове по времето на динозаврите. Сигурно са го базикали. 100%. Но той е направо дългоръг в сравнение с линхеникусът. Открит преди десетина години, този маник е кръстен на град Линхе в Монголия и на гръцката дума никус, значеща нокът. И точно нокътят е най-интересен при него. Линхеникусът де-факто не е имал ръце. Вместо тях той е разполагал с къси израстъци, завършващи с един единствен остър нокът. Е, каква работа би ви свършило такова приспособление? Ами, не голяма. В интерес на истината, учените още не са сигурни каква е била функцията на тези псевдоръчички. Някой смята, че линхеникусът се е хранил с насекоми и тези нокти, макар и къси, са му помагали да се катери по стволовете на дърветата и да лови високо летящите боболечки. Макар че той да са дълги, той пак може да се катери, що късите. Де да знам, Белвич. Не го познавам лично. Други учени мислят, че крайниците са дегенерирали и след няколко милиона години просто са изчезнали. Вие как мислите, ако имахте подобни ръчички, за какво бихте ги използвали? Аз не мога да сетя за нищо. Пишете долу в коментарите вашите идеи. Номер 8. Ютиранус. Влизаме в тежката категория. Всички сме чували за Т-рекс. Филми от типа на Jurassic Park са направили така, че трудно можем да си представим нещо по-страховито от краля на динозаврите. Но лично за мен Ютиранусът бие по точки тиранозавърът Рекс. Открит едва преди 8 години в Китай, името на този древен звяр е смесица от мандарин, латински и гръцки и се превежда като красив пернат тиранин. И той определено е бил доста пернат.
от Ютираносът са намерени три отлично запазени фосила на възрастен, на юноша и детски. И точно благодарение на младежките скелети знаем, че тези 7,5 метрови месоядни са имали гъсто оперение като малки, което е намалявало с течение на порастването. Да, перата определено не са само за летене, както при съвременните птици. В случая с повечето динозаври, те са изпълнявали ролята на кожух, който регулира топлината на тялото им. А ако трябва да бъдем честни, лично аз не мога да си представя гигантско чудовище като Ютираносът да хвъркне във въздуха като перце. Номер 7. Халскараптор. Този приятел доста прилича на лебед, ако лебедът е излязъл от някой мой кошмар. Халскарапторът определено няма вид на стандартен динозавър. Всъщност, по-скоро прилича на птица, но това, което ясно го отличава от пернатите му роднини, са краката. Халскарапторът е снабден с остър и доста плашещ педикюр, за който се предполага, че е служил за лов на риба. Това създание е можело да ходи както на два, така и на четири крака. На сушата той е предпочитал изправен вървеж, а във водата крилоподобните му предни крайници са служили за плавници. Това за всички кифли по време на карантин, докато не можеха да ходят на педикюр. Информацията за халскарапторът е доста оскъдна, защото от него има намерен един единствен фосил в Монголия. А името си дължи на полската палеонтоложка Халска Осмолска. Скелетът на животното е бил датиран на около 75 милиона години, а ако се чудите колко е бил голям този звяр, само 60 см на дължина и горе-долу толкова на височина. Е, знаехте ли за този динозавър? Пишете ни долу в коментарите, за да разберем дали все пак сме сложили правилно име на тази класация. Номер 6. Лунгискама. Това вече не прилича на динозавър, а на някое извънземно. Всъщност, никой не е съвсем сигурен как точно изглеждало това динозавърче. Единственото сигурно е, че е било странно. Несигурността идва от факта, че са намерени твърде малко фосили от лунгискама. Два. Но и при двата се наблюдават странни дълги образования, които са били закачени за гърба. И тук идва един голям научен спор. Според някои палеонтолози, това са били израстъци за привличане на брачни партньори, подобни на тези, които имат пълните. Според други, тези вкаменелости изобщо не са част от динозавъра, а са просто вкаменени растения. А според трети, лунгискама е използвала тези израстъци подобни на пера, за да пикира в кратки полети от дърво на дърво. Именно тази теория описва лунгискамата като междинно звено между динозаврите и съвременните птици. Истината е, че знаем твърде малко за праисторията, но може би точно това я прави толкова интересна. Оставете по един лайк, ако и за вас е така. Номер 5. Най-динозаври. В този номер от класацията ще ви разкажа за няколко рекордьора в света на динозаврите, или както ние ги нарекохме, най-динозаврите. Започваме с най-големия динозавър ever. Всъщност в тази категория имаме двама претенденти. Аржентинозавърът и брухаткайозавърът. И двамата са огромни, между 22 и 35 метра на дължина и тежат между 75 и 95 тона. Най-големият птерозавър, т.е. летящ гущер, бил кецакуатълът. Той бил голям около 11 метра и тежал горе-долу 250 кг. Представете ли си? 250 кг, четвърт тон, който лети. Най-малкият динозавър, от друга страна, бил около дентавис и по-скоро приличал на връбче със своите 10 см. Най-бърз пък от големите гущери бил орнитомимидът, който бил относително малък, но развивал до 50 км в час. Най-умен пък според учените бил троодонтът. Този двуметров хищник е известен с един от най-големите мозъци в динозавърския свят. Неговото сиво вещество имало размер на това на съвременен бозайник. Както се казва, яко е да си троодонт, тъпо е да си тъп. Номер 4. Нигерзавър. Когато след няколко секунди видите този динозавър, част от вас ще си помислят, че е измислица. И ще ви разберем. Представяме ви динозавърът с лице на прахосмукачка. Нигерзавърът. Както се разбира от името му, този шантав завър е намерен на територията на Нигерия. Имайки предвид, че е тревопасен, нигерзавърът е относително малък, 9 метра на дължина и тегло от едва 4 тона, горе-долу колкото един съвременен слон.
Но за разлика от слона, нигерзавърът нямал хобот, а муцуна, напомняща на прахосмукачка. Това се дължало на факта, че този динозавър нямал изразени отделни зъби, а само два дълги, плоски резеца, по един на горната и един на долната челюст, които обаче били изградени от над 500 псевдозъба. Тоест има 500 малки пластинки, които се съединяват един вид и правят два гигантски зъба отгоре и отдолу. Всъщност, нигерзавърът бил нещо като 4-тонен ходещ перфоратор. Когато някой от стотиците зъби се износил, в устата на динозавъра имало по още 9 за всеки зъб, готови да го заменят. Не ви ли се струва прекрасно? Разваля ви се някой зъб и вместо да ходите на зъболекар си имате 9 резерви, които само чакат да заменят болния. Размечтах се. Номер 3. Джехолоптерус. Някои от вас знаят, че християна има черептофобия, т.е. страх от прилепи. Но ако живееше преди стотици милиони години, щеше да има джехолоптерофобия. Какви сложни думички днеска? Както вече сте се досетили, това странно създание е било еквивалентно на прилепите преди 160 милиона години. Обитавало е района на днешна Монголия и определено не е било любимец на събратията си динозаври. Това летящо създание е имало размах на крилата от 90 см и е тежало между 2,5 и 4,5 кг. А неговата ловна стратегия е била да се спуска от клоните на дърветата върху големи динозаври, без те да го усетят и да се храни с кръвта им. Смята се, че кожата на джехолоптеросът била покрита с фин пух, подобен на този, който имат прилепите днес, и който пух правил летенето и махането с крила почти безшумни. Въпросните крила били всъщност кожени мембрани, закачени за дългия среден пръст на животното и за неговите крака. Е, кое от двете по-кофти и е по-страшно за вас? Нашия си прилеп вампир или джехолоптеросът? Пишете срещу кое бихте се изправили лице в лице долу в коментарите. Срещу никое. Ти да. Номер 2. Мамейнхизавър. Мамейнхизавър. Този гигант изглежда като фотошопиран. И е, защото нямаме снимки. Е, да. Време е за още един рекордьор в класацията, но този път ще ви покажем един динозавър, който ще накара всеки жираф да се комплексира. Мамейнхизаврите са едни наистина непропорционални твари. От тях са открити няколко различни вида, но всички те се отличават с едно нещо – дългия врат. Той е бил много удобен, когато тези многотонни гиганти са искали да достигнат високите клони. Но са имали и един много интересен недостатък. Какъв? Вратът на мамейнхизавра Юнки, например, е бил около 10-12 метра, а тялото му без опашката около 6. Учените предполагат, че при врат, който издига главата толкова нависоко, сърцата на мамейнхизаврите не са можели да изпомпват кръвта чак до мозъка им повече от няколко минути. Затова теорията е, че те винаги са вървели с наведена надолу глава и се я вдигали само за хранене и наблюдение. Обаче, Обич, представяш си колко вратни пържоли стават от това. Много си гаден. Номер 1. Пачицефалозавър. За мен лично това е най-яко изглеждащия динозавър в цялата класация. Представяме ви един от претендентите за най-голям твърдоглавец в историята – пачицефалозавърът. Самото му име всъщност се превежда като дебелоглав гущер. Останки от този странен динозавър са намирани още през 1850 година в Северна Америка. По тях е установена обаче твърде малко информация, тъй като единствената кост, запазена от пачицефалозавърът, е неговия специфичен череп. Въпросният череп завършвал с изпъкнал купол от дебела кост, доста дебела, 25 см. В основата на купола имало малки шипчета, а предназначението му било не съвсем ясно. В продължение на десетилетия се смятало, че функцията на купола е каквато е при овните в наши дни, т.е. да се блъскат купол в купол и да се борят за женски. Обаче после се оказало, че куполът, макар и дебел, е доста крехък, а освен това и женските разполагали с такъв. Какво е приложението му тогава? Напишете ни долу в коментарите вашата версия, а най-оригиналната идея ще бъде пинната за вечни времена най-отгоре в комент секцията. Изборът на Бухльо – Хеликоприон. В избора на Бухльо ще ви запознаем с едно наистина стряскащо преисторическо чудовище. Но първо искаме да знаете, че ако тази класация ви се струва интересна, в описанието ще сложим линкове към нашите източници и към други любопитни статии. А сега се запознайте с Хеликоприонът. Това страшилище е живяло през периода Перм в палеозойската ера или преди около 290 милиона години.
а нещото, което веднага прави впечатление при тази древна акула, са зъбите й. За разлика от съвременните си посестрими, хеликоприонът има вертикално, а не хоризонтално разположени зъби, подобни на колело на банцик. Представиш как е да... Не, чувам се. Но колкото повече остарявала акулата, толкова повече зъби се появявали. Да, вместо да падат, старите зъби се премествали надолу и правили място на новите. И затова възрастните екземпляри завършвали живота си с дълга, остра и доста страшна спирала от зъби под брадичката си. Можем само да благодарим на естествения подбор, че ни отървало тази ужасия. А сега, ако ви се гледа някоя друга яка класация... Ето тук можете да се абонирате. Ето тук можете да гледате някоя друга класация. А тук можете да се купите от нашия мърч и нашите книги. Това е Християна. Това е Вайло. Ние сме IDBG и не забравяйте. Яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.